Само за последната година са подадени над 53 000 сигнала за домашно насилие на телефон 112. През 2024 година са издадени 5252 заповеди за защита. От тези 5252, около 1600 са за деца. Общият брой жертви, за които е образувано производство по случая на домашно насилие през 2023 година, е 2211, от които 1971 жени и 240 мъже. През първата половина на 2024 година са идентифицирани 597 жертви на домашно насилие, 435 деца, 159 жени, 3 мъже и 11 деца с увреждания. В същата година сигналите за домашно насилие са се увеличили с 50% спрямо предходната. Повече от половината сигнали, подадени на номер 112, са били такива, при които е трябвало спешна медицинска помощ. Спрямо проучване, направено през 2024 година в България, 4 от всеки 10 души имат познат, който е жертва на домашно насилие. Според същото проучване, 18% от българите твърдят, че има случаи, при които домашното насилие е заслужено. Зад всяко число стои лице. Зад всяка статистика стои живот. Домашното насилие не е лична драма. То е проблем за цялото ни общество. Въпросът е, ще продължим ли да мълчим?